И за да разсъви Колев, ще играе малко Gangster Vegas, това ще е фън. Изпълня. Как да си взема скутърчето. Купих се едно тъпо скутърче. Само взема това, че не го бях забелязал. Това ще бъде, както казах, фън епизод. Няма да бъде несериозно. Само ще забравям. Само си взема патрони и тръгваме на забава. Така да се рече. Така. Да кажем, ще си напълним патроните. Ужас. Ще продам малко коли, че нямам никакви пари. Това е много жалко, просто не ми се иска така да бъде. Тъй, че да. Тръгваме. Ох, избавното ми скутърче, кога ще стигнем, не знам. Айде, набери, можеш. Вижте колко вълна наберах, виждате ли? Каква мъка... О, да фак, без искам странах. Каква мъка е. О, шет, това ще трябва плом ли? Само ми... нямам плом. Ей, спасих се. Това видео, както казах, няма да бъде някакво такова с мисии и тем подобни. Ще трябва да вдигна 11 лева и ще изпълня някаква мисия и да, нещо такова ще стане. Спри, мотор, спри, тъпанар. Спри ти поне. Ще вземем. Аре, the fuck, човек. Шит, какво? Трябва да бегам така. Както и да е сега. Трябва да намерим някоя хубава кола. Хубава. Няма кола. Как няма, бе? Чак. Това е полицейско. What? Сапа ме подгони полиция. Не, телефон няма продам коли и това е. Ще избивам първо полицията. Бум. Не ме бива от бягането. Аре, стига бе, каква е тази полиция? Не тъм се във водата, хора. О, боже, сега пък, що трябваше да ми подгонва полиция? Кажете ми. Толкова стана, че блъснах някаква полицейска кола. Тоест не я блъснах, де. Тя се блъсна в мен. И разбирате ли, някаквото просто трябва да ме гони. Скапаната полиция ми изгуби половината клип. За да направя, че внимавам повече. Гледайте, вече стане вечер. Много мразгато е вечер. О, боже, тъпо. Тъпо е. Скучно е без мисии.
Дано тук да намеря някой яко, че вече ми писна. Аре бе, то ще паса ли трябваше това да се появява, боже. Няма какво. Ай, стой! Пати човек, дори колите ме блъскат. Знаеш какво? Йоло, пускам се в битка. Ела тука. Умри. Ритикаден. Така, да си знаеш. Човек. What up? Ей, стой! Но... Аре бе, пати. Ти поне. Ще царе. Аре бе. Нямаме какво забения човек. Ти стой. Стой ти. Така. Не бе, what the fuck, bro? What? Не. Край. Просто да казвам. Правя 6 минутен клип, в който направиш. Знаете ли какво? Писна ми вече. Няма да продавам никакви коли. Ела, ти, де, бе... Оп, идва полиция, май. Полиция? Неп, няма полиция. Умре. Да си знаете. What? Аре, няма ли някакво превозно средство, Сипах си клипа. Даже не знам дали ще го кача в YouTube. Фън било, фън клип. Хайде ще гръм на някой човека заради вас, да го нема. Оба, ела тука. Като вие политики, просто душата ми се пълни, разбира дали. Така от кеф. What the? Я пай долу, щастик. Да, ми кола, yes. Най-накрая някой се превозно средство. Че ми писна. Лада, какво беше това? Изведнъж спалват коли и се махат. Какво е това нещо, хора? Утре ще има епизод на Clash Royale. Ще ме гледате. Все пак какво? Discreet ready to... я си гледам това. Какво щяхме да правим? Да. Главната ни цел да продаваме коли. Ама няма коли. Няма коли. Стой! Аре бе, Тор, да фок човек. Трябва си... Това си бие с мене. Ти с мене ли се бие? What? Вижте как може да ме налагат толкова да раз. Си гледа работата. Кола? Да. Сега ако и ти ме тронеш, вече не знам. И той бъгна. Ето. What? Видяхте ли го то? Хора, видяхте ли го този мотор, как се бъста зад мене? Като пълния смотаняк. Така, не. Да. Не, чакайте, не. Не. Да. Ето, това е хубава музика за моите уши. Сега, готови ли сте за малко паркур? Готови? Не стана. Искате ли втори опит на това? Аз мисля, че бихте го желали. В идеята, в които няма звук, ще пускам музика малко. Така да се кефите, че да не ви е скучно. Айде бе, вие сериозно. Знаете ли какво? И аз се знам какво всъщност. Убих малко хора, убих някакъв си там банкер или там каквото е политик моя грешка. Какво да правя?
Опс. Аре бе! Даже и за шофьор не ме бива. Трябва да си дигне статовете. Дано да намеря някоя хубава количка и да я продам, че нямам никакви парички, хора. Никакви парички бе не съм. За нищо не ставам на тази игра. Ставам да, когато има мисии. Са няма никакви мисии. Трябва да стана 11 лева, 24 лева, само да изпълнявам мисии. Гледай си работата, тъпа игра така. Вот, такова ли нещо? Аре стига бе, човек. Не мога да намеря. Знаете, ако ще продам тази кола. Просто йоло. Не ми пука. Йоло, разбирате ли ме? Знаете ли, че хич не ми пука. Ама наистина хич не ми пука. Не. Оп. Шит. Дори не изядрих не става. Така, колко? 42 000? Аз съм съгласен. Сега ще спра клипчето за спаната реклама.